архивни документи, снимки, подредени от любяща ръка, награди от различни състезания, ни връщат в първите години от създаването на училището. А всичко това започва на 15 септември 1964 година, когато училището отваря врати за първи път и приема своите първи възпитаници. Пръв директор е госпожа Цветанка Кънчева. Учителският колектив се състои от 13 учители. В училището учат 879 ученика от 1 до 8 клас. На първият учителски съвет е взето решение училището да носи името на патриарха на българската литература Иван Вазов. През 1968 година започва строителството на нова учебна сграда, която приема тържествено своите стопани на 30 март 1971 година. През учебната 1973-74 година училището става базово. Чрез семинари, открити уроци, дискусии, както и чрез собствен опит, учителите показват новостите в обучението. Тяхна цел е усъвършенстването на педагогическия професионализъм чрез клас квалификации и самообразование. От 1992 година в училището започва ранно чуждо езиково обучение в първи клас и разширено изучаване на музика. В тези паралелки се подготвят много деца с афинитет към езици и музика. Много известни музиканти, диригенти, музиковеди са тръгнали по професионалния път от второ основно училище Иван Вазов. Сред тях са Нели Макавеева, Ивелина Балчева, Свилен Стоицов, Женета Кирякова, Стела Митева. Стремежът за творческа изява е разпален и от учителите по литература, които създават стремеж към доброто, възвишеното и красивото. Успехите в литературно-творческата дейност са много обединени под девиза. Отстояваме традициите, развивайки интелигентността и таланта на учениците. Потарка от зеленина, всяка година десетки първокласници за първи път плахо прекрачват прага на родното училище. В училището се изучават три западни езика – английски, немски и руски. Всяка година седмокласници, търсещи реализация чрез изучаването на езици и компютърни технологии, са приети успешно в елитни училища на страната. Успехи показват и любителите на музика. Магията музика омагьосва и малки, и големи. Наши ученици участват на фестивали и показват своите гласови данни. Всяка спортна победа на областно или на републиканско ниво е повод за самочувствие. Медалите, с които се гордеем, са от лека атлетика и борба на национално равнище. По случай патронния празник на училището се провеждат състезания по волейбол и баскетбол, както и лекоатлетическа щафета за купата на училището, които предизвикват интерес и вълнения сред учениците. Традиционен е училищният концерт, даващ възможност на изява за всички таланти. В него учениците показват, че освен да учат, могат и да се веселят. На пазара Чичо Петър мери олиото в метър. Вдигнаха ме на урок, та изкарах на сорок. Мутнем мравката в поле, теле. Риби ми кажи на ям, ям ли? Thank you.
че с традициите си имаме принос за развитие на образователното дело и в Провадия. Мечтаем за по-добра материално-техническа база, повече успешно защитени проекти, по-големи постижения в областта на литературата, изкуството и спорта. Ние можем да продължим писането на историята и да съхраним традициите. Доверете ни се!